Днес ви показваме как се използва DTS Eraser или бърсачката на грешки за MAN. Тук, както виждате, проверяваме с наша диагностика за грешките. Има грешка за ниско налягане в турбото, има грешка и за дебитомер. Изкарваме диагностиката, вкарваме кабела там, където е OBD буксата, тъй като са нови буксите и понякога леко трудно влизат. Задържаме около 20-25 секунди и тя в момента алгоритъма, който е на процесора, ще мине през всичките модули, моторния компютър, IBS-а, AdBlue модула, менеджмент компютъра, от всякъде ще махне грешките. След около 25 секунди махаме буксата и всичко е готово. Грешките са изтрити абсолютно навсякъде. Ако сте в авариен режим, камиона е излязъл вече от авариен режим и може да продължите пътя си. Влизаме в моторния компютър, за да проверим дали грешките са там. Както виждате, няма нито една грешка. С 100% гаранция, 24 месеца гаранция. Ако стане нещо, сменяме уреда.